Топло, ароматно и празнично. Днес приготвяме класическа дроб сарма с ориз екстра панино вкус, който винаги събира семейството около масата. Започваме с агнешките дреболии. Сваряваме ги в подсолена вода, докато умекнат напълно. След това ги нарязваме на малки купчета, за да се разпределят равномерно във всяка хапка. В загрето олио запържваме лука, докато стане златист и неустоимо ароматен. Добавяме нарязаните дреболии и ги запечатваме заедно с червен пипер, черен пипер, чубрица и джоджан. Традиционните подправки, които правят това ястие незабравимо. А сега звездата – ориз екстра панино. Той попива всички аромати без да става кашест. Добавяме го към сместа, разбъркваме добре и наливаме агнешки бульон. Така всяка хапка ще бъде сочна и вкусна. След няколко минути, когато оризът започне да набъбва, прехвърляме всичко в тава. Време е за финалният щрих. Разбиваме яйца с кисело мляко и добавяме щипка сол. Тази заливка ще създаде златистата, топяща се в устата коричка. Изливаме я върху дроб сармата и слагаме в фурната за 15 минути. Готово! Всяка хапка е сочна, ароматна и с перфектно балансирани вкусове. Опитайте тази традиционна дроб сарма с ориз екстра панино, защото с панино всяко ястие е любимо.